евите да закъсняват. Обаче ние сме еви и творим света, затова ще оставим и те да ни изненадат кога ще дойдат, нали, както се казва. Първо, честит празник на всички дами. Благодаря ви, че сте тук, че уважихте нашето събитие и от Ева до Ева даде старт на един проект, както казаха, много амбициозен, но надявам се, така както започва, така да продължи в годините напред, защото мястото, където се намираме, другата година, 26-та, навършва 100 години. Галерията, в която е експонирана изложбата, галерия Гранит, ще навърши 20 години. Което разбирате, че за място като Гранит, с този стожер, който все още е жив и неговия клон, се мъчим да оцелява. Това е много важно там. Начало на Тони, на вдъхновителя на всичко това. На мен ми се пада честта да кажа няколко думи, няма да съм многословна, но от далечни времена българката е носител на естетиката, на чувството за красота. Накъдето и да се обърнем, още от шевицата, от страхотните дамски одежди, през невероятните произведения на изкуството, още от първите дами, като княгиня Евдокия, като Елисавета Консулова-Вазова, по-късно модернистичните неща на Бистра Винаровата и до ден днешен, жената винаги е била носител на естетиката и на онази красива енергия, както в изкуството, така и в дома. Идеята на Тони да събере толкова разнолики автори, освен че е похвална, тя е много специална, защото показва всички ликове от жената, която умее да борави с твърдия материал и да го превръща в нещо толкова нежно, като скулптурата, през живописните произведения, фотографията и изобщо това е общността на евите и аз съм убедена, уважаеми дами и господа, че този проект ще прибъдва, защото в него има смисъл. Той не е някакъв порив на феминизъм, а едно желание за събиране и споделяне на изкуство, на много женски енергии, женски мисли и изобщо човешки трептения. Така че, дами, честита ви изложба, честита на гранитчани, дано те я оценят и дано това пространство бъде обживяно с много публика и така както ние, не знаещите на картата на България изобщо къде е Гранит, успяхме да научим в последно време покрай будителското дело на Тони, така да продължава и да има още много, много следовници. Реших да подаря нещо много специално на Тони като вдъхновител. В България преди години се зароди една идея, надявам се, че много от вас са чували за нея. Аз съм българка, на един български фотограф, който носи славата на България, вече снима за Discovery и за големи канали. Имам честта да съм собственик на едно произведение от цикъла "Аз съм българка". Това е една от ролите на Ева да бъде майка и пазител на дома, с най-добро чувство и с много възхита към делото, поднасям на Тони.
енергия и вярвам, че с ваша помощ и благодарност към всеки един от вас за това, че ни се доверихте и за всяка една Ева, която застана до Ева. От Ева до Ева е път от сътворението към безвремието. Това безвремие, което съгражда. Вярвам и че нашата работа ще продължи във времето и ние ще бъдем един страхотни неща, ще показваме тук в Гранит, за да може да продължи това място да бъде арт-средище. Не само в района, арт-средище в България. Защото ние сме в центъра на България, всички пътища водят в Гранит. Вие успяхте да минете по всички пътища и вярвам, че това ще е така. Благодаря ви. След малко имам лични благодарности, но първо искам да дам думата на Донка Налбантова, която ще каже няколко думи. Аз после пък ще раздавам подаръци за 8 марта. Която тук се заражда, трябва и много лудост. Защото наистина чрез лудостта и женската енергия може да се създават такива места, тъй като в България по селата се забрави основната дейност на читалищите. Когато се зараждат такива други алтернативни места, някакси самочувствието на хората в селата разбират, че не са забравени. Защото те нямат възможност да видят галериите по големите градове, но когато галерията дойде при тях, това е съвсем друго отношение и уважението на тези огромни творци, които са тук, за да уважат селото. Поздравления, Тони, поклон и наистина будителската ти дейност да продължи. В наше лице имаш твоите приятели. Браво! Това, че изложбата е прекрасна, никога не съм се съмнявал. Аз ви познавам всички, от една голяма част от вас имам ваши неща. Искам да поздравя Тони за прекрасната идея и да ви честитя един прекрасен празник, който напомня на нас, мъжете, че ако ви няма вас, ние сме нула. Нищо. Че вие не само създавате живот, вие го поддържате живот и без вас света няма бъдеще. С диви круши и резанче хляб в торбата, тя пристигна, хвърли в ръцете ми шала и прошепна: аз съм Мария, жената на всички мъже и на мъртвите даже. Завъртя като перка главата ми, скри се в чаршафа, аз припаднах до двете й връхчета тънки и притиснати в тъмното, като дини пръщяхме, докато не напука гърба си старото слънце. Хубаво изкуство от евите до евите да прибъдете. Обичаме ви. Благодарим ти, Тони. Благодарим.
Ева до Ева няма разлика, всички са големи, най-голяма е Тони Ева. Не само физически. И аз съм Ева, и всичките са Еви. И така хубаво ни почерпих, и толкова беше весело, и толкова беше прекрасно. До година пак. Амин. От Ева до Ева беше прекрасна Ева. Ами, много благодаря. Беше страхотно преживяване и се надявам да има още много такива. От сърце благодаря. Благодарност за това хубаво събитие, което събра на едно място много артисти, много ценители и превърна празника в една много силно завихрена енергия. Да пребъдва Ева! Прекрасна енергия, много хубав празник, запомня се, ще го помня. От Ева до Ева. Приятни такива събития, защото човек се запознава с приятелки по съдба, които не е познавал до този момент, с колеги и така нататък. По-ценно ми е на мен самото преживяване. Така е. Благодаря ви много. Отново в Гранит. От Ева до Ева. От Ева до Ева няма край. От Ева до Ева, до Ева, до Ева и така до края на света. Благодаря на Ева от Ева. Тони страхотно беше, удоволствие, наистина. Благодариме. Отново заповядайте. Да. От Ева до Ева благодаря на Тони до Ева.